Помниш тези, нали? Да. Здравейте, проект Самозащита. Ето това, удар. И от тук удара, и от тук хващането. Удара от сваляне, той като падне и тогава. Тези удари са важни. Тряс! Или втория вариант беше да се освободим. Хайде. Освобождаваме се и удари. Здравейте, приятели! Здравейте! Това е проект Самозащита. Това беше в бриф 4-те основни нападения, които упражнявахме първите 4 урока. Какво се повтаря при всички тях? Повтаря се ударът с ръка. Това е днешния ни видео. Ударът и ударите с длан са ключовите и съществени удари в нашото бойно течение. Ръката може да се промени и тя може да нанесе удари с всяка една своя част. Защо с длан? Що не е с юмрук? Защото не се чупи. Защо? Челюстта, главата е изключително здрава. Дори и да ги направите на буздогани, те пак когато срещат твърдо ще се щупят. Тя може да засрещне, да посрещне, да отмести всичко. И не само в посоката напред, но и след това в посоката назад. Което е една друга форма, която се показваме в другите ни уроци. Когато отведат крилата, така, когато спрат, да кажем, този удар се порази и ръката може да удари, тя може да засрещне всичко, каквото и да удари. Удара се движи винаги в правата посока. Той е от нас към противника. Пазейки императора, Тиона, като негов страж, пазейки сърцето и гърдите от всички удари, ще видим после и с ножовете, той веднага тръгва напред и поразява всичко, което срещне. Така че, прилив... Мисли се, че е по-голяма твърдост и сила има в юмрука. Има, но ако не удариш в мекотата. Да. А в когато е в здравия, като... Да, обикновено като камък, винаги има да. хубави удар, винаги има поражение върху ръката. И после боли, нали? Не само боли, контузваш. Добре, смяташ ли, че като навъртат различните бинтове, стягат, ще стане по-здраво? Не, пробвал съм и с добре навити бинтове, изтегнати ръце, хубав удар в твърда основа, когато целта е твърда, обикновено се получава най-малкото навяхване. Иначе редовно е спукване на тези костици. Нападател наранява и себе си. Именно. Боксьорите с опита на грешката и с столетията наред, нали, побоища са свикнали да нанасят удар с юмрук. И между другото, едно от най-трудните неща в обучението ми на бойците е това да ги обучат да отворят ръцете. Те ги свиват непрекъснато в притеснението си и смятат, че когато са свити, още повече не ги свиват правилно и са вътре с въздух. И допълнително им се чупат после ръцете. Да ги отворят, да бъдат спокойни и когато са отворени, дланта да може да изнесе цялата сила на тялото и да порази противника. Ако правилно се движи, няма никакво значение къде е противник. Дали ще е близко, дай ги отворените удари. Дали ще е близко и ще нанесе удара тук, буквално на сантиметри, на милиметри, или, дай ги правите, или ще отдалече и ще се отстрани и ще има цял ход на ръката, за да го порази. Поразителната сила е една и съща. Защо непрекъснато целим челюстта? За да спрем съзнанието. За да се получи миг на комоцио и противника да загуби связ. Когато тялото седи в своя боен стоеж, дали ще е така, дали ще е срещу самият противник. Ръцете не трябва да седат отстрани, те няма да могат да извършат такъв удар. Ще стане някакъв шамар, не може. Трябва ръката да тръгне от тялото, трябва да тръгне от него, трябва да се изведе от него и след това да се върне.
Една от другите трудности, които е в процеса на обучение, е това, че всеки мисли, че трябва да стигне крайна точка. Да направи така. Не! Към жичния удар. Към жичния удар. Не така. Това, което ти ще направиш. Помниш, дай го това те са боксерски. точно такива. Той, Те са точно такива. Да. Те са точно такива. Да. И когато дойде крилото, когато дойде крилото и го отведе, къде е към шика тук? Не може да стане, защото има малко разстояние. Значи, Имаш сила. във всяка една точка от предвижването, война трябва да може да нанесе или поражение, или да отмести. Да, дай го ли? Мисля се, че не мога. Изключително. Да. Ето го. Дори да отмести, Я пак, аз ще се стегна. стигни Нещо... си добре. Не, ето с една ръка. Защото действа цялото тяло. Той е Имаш, удар. в бокса Да. имаш какво имаш, ти знаеш чудесно. Да. Имаш начало. Да, имаш начало И и край имаш на край. точка. Да, и толкова. Това е удар. Дай го Да, началото не и края. Няма го. Да. Дай ти Аз движи не се. мога, за да направя втори Движи удар, се. трябва да се върна. Да, движи се ти. Движи се. Значи във всеки един момент, Да. във всеки един момент, Да. ние можем не само да променим движението. Аз не мога да го променя в бокс. Ти не можеш, Това е- защото той има начало и край. Само това ми е. Това е другото начало на Пюр, единността и безкръвността на движенията, но това е после. Идеята идва това как слабия човек, как слабата жена, възрастният човек, как детето дори, как всеки, който може би никога не се е занимавал с каквото и да е нещо, свързано с боен спорт, или никога дори не е удрил човек. Как той може своята слабост да превърне не просто в сила, а да я превърне в управление на опасността. Ръката, тя е напред отива, не е странично. Не, тя не е отстрани, защото няма да може да удари. Аха. Ти не можеш да Направо. използваш тялото си тогава, когато Да, дойдеш. да. Защото когато дойдат и двете ръце, Да. те могат да отместят огромно нещо. По същия начин могат и да го върнат. Без да има кой знае каква усилие, работейки изцяло с масата на противника. И с неговото ускорение, с силата. Всъщност ние може, по този начин ти можеш да поразиш и напред, и назад. Да, движението е прилив, отлив. После ще дойде хилядолетие, след нашето древно учение ще дойдат всичките тези неща, които съвременните човеци виждат като разни оздравителни гимнастики. Те идват от нашата бойна форма, тогава когато в битките война е бил целия в брони с тежки средства, тогава когато стотици килограми се отправят като заплаха към него, ти не можеш на огромния тонаж и експлозивност на нападението да отговориш със също такова. Ще се счупите и двете. Нали така? Като се сблъскат две твърди тела, те се счупват. Ако човек не знае как да действа срещу теб, за да те порази, той не може да го направи. Трябва да те наподобява. И какво става? Биене. И тук не е въпросът само на твърдо меко, а е въпросът на това начина, в който да касае най-слабата жена и децата, които тогава, когато правилно придвижват своята ръка и когато срещнат препятствия, те не веднъж да се счупат, не просто да го ударят, а да могат да го сместят от неговия ход. Веднъж или втори път, когато стигнат до него, да променят неговото движение на някъде. Правилно е движението напред. Тялото е с своя меч, със своето крило. Тогава отива там. Готов? Пак ела. Колкото и да е твърдостта, когато срещне, дори от малкото разстояние, тя може да отмести. Дръж! Ето ги две. Да не показваме тия неща. Да. Окей? Добре. Ако искаш Това да е продължим леко, нататък, Нали ще можеш с нещо по-твърдо да... може с Опиташ. всякаква твърдост, стига да... Виждам едно нещо, което ще запробваме с него. Добре, това е бетонния блок за сцената тук. Да. Ще го взема за малко от колегите. Добре. Да видим. Окей.
Ай!